Робери. И сега ще снимем на Робери Боб. Да започваме. Разказват историята. Някакъв ни дал нож, измъкнали сме се и на някой трябва да му вземем пари. Да му вземем пачките. Бързо. Разбирането, че пакистанецът, който е задържан, може да не извърши и дори, че не принадлежи към групата, организирала атаката. Това разследване е далеч от своя край. И сега се върна. И да, върнах се. Да му вземем пачките. Сега не говори нищо. Как се играе? Разбрах. И това е... А това е бързина. Това е много лесно. Готов. Напредната седалка беше открит мъртъв поляк. Смята се, че това е шофьорът, който е карал 20... И притеснихте ли се дали има ваши приятели и познати? Тук вие живеете в този район? Спечелих много пачки. Много пачки. Продължаваме. Мога купя. И една мишка. Това ще бъде купеното. Ще съм си купил. И да започваме. Бе. Не. И затова би било много по-сигурно да останем по домовете си. На мен ми предстоеше излизане да посрещна мои гости и честно признавам, че такова да е пистолети. бях разкъсана. Да излизам, да не излизам, какво да правя. Крайна сметка излязох. Беше тихо по улиците. Освен нашите линейки. Днес сутринта също минаха няколко часа след атентата тук по тази улица. Какво беше усещането? Промени ли се атмосферата тук след магазин? Коледният базар беше обвит в мъгла, което доста символично и като усещане беше доста тежко и загадъчно. Минаваха от време на време хора по тази улица. За колите беше затворена, както е сега. Пешеходци и велосипедисти можеха свободно да преминават. Извършваше се акцията по преместване на камиона. Беше пълно с полицаи, вършеха си работата. Нямаше паника, нямаше тичане нагоре-надолу. Доста спокойно и премерено реагират хората тук, без излишно драматизиране, което... Взехме ги и трите май. В такъв тежък момент. Пачка! Обаче на улицата се опитва да се върне към, доколкото е възможно, нормалния си начин. Айде. Затворен двете всъщност всички коледни базари в Берлин там няма да отворят, но чуйте свидетелските разкази и на хора, които вчера преживяха атентата. Камионът дойде от булеварда и започна да гази хората просто така, на другия тротуар. Видях как камиона спря, а шофьорът слезе и избяга. След това се чуха изстрели. Минути по-късно на мястото вече беше пълно с полиция. И сега се върна като мини клипчето. Да, клипа свърх. Именно тази на Кайзер Вилхелм
Бързо, бързо, бързо! Бързо, бързо, бързо. О, не се. Убили ли ме? Да, Наричат ги непрофесионални терористични актове. Това са инциденти, които се организират краткосрочно. Много са трудни за предварително възстановяване. Четвърто ниво. В Геретинскирки в момента се провежда бдението в памет на жертвите. Тя не може да събере всички, които са дошли тук. Не знам дали вижте, но около мен има много граждани и гости на Берлин. Влизай. Са запалили срещи и чуват бдението и тук на улицата. Вие знаете, че мога да влезе тук. Криси, благодаря ти, към теб ще се върнем малко по-късно. Сега поглед към пътя на камиона убиец. Атаката с превозното средство започнала в 21 часа и 14 минути българско време. Коледният базар е разположен на Брайстат плац, в непосредствена близост до мемориалната църква Езере Вилхен, в центъра на Западен Берлин. Както и Криси Баксанова вече отбеляза, това място се намира изключително близо до най-популярната, най-оживената търговска улица в столицата на Германия. Знам, че в този момент са се намирали стотици сергии и малки магазинчета, около които е имало стотици, може би хиляди посетители и туристи от целия свят и от Германия. Ето откъде е минал и самият камион. Можете да видите, все още не е ясно скоростта, но свидетелските показания казват, че тя е била доста висока. Това глаза на 80 метра навътре на самият пазар, мачкайки всичко, като се изправя предната му броня и под гумите, знае, че са били ранени над 50 души. Какво представлява камион? Това е шведско производство, модел Scania R450. Двигателят му е изключително мощен, 450 конски сили, създаден е за да превозва обемни и много тежки товари на дълги разстояния. В случая е било прикрепено ремарке, което е било над 8 метра и над 3 метра дълго. Фирмата производител на компания на шведския концерн Saab, който от десетилетия произвежда камиони и леки коли. За съжаление, този камион послужи като ефективно оръжие в ръцете на терориста. А сега се правим към Париж, където е Десислава Минчева. От нея очакваме да чуем какви мерки за сигурност бяха се върна като свърши този клип. Клипчето свърши, върнахме се. Аре, по-бързо, с бабичките. Наистина, приликите между атаката с нощи в Берлин и този в Ница от 14 юли са стряскащи. И точно заради това и реакциите тук са силно емоционално от страна на една ранена от атентати нация. Предлагам ви сега да видите още от реакциите по света след атентата в Берлин. Световните лидери осъдиха терористичния акт в Берлин и изразиха подкрепата си за Германия. Европа трябва да се обедини в борбата срещу тероризма и да предприеме ефективни действия, за да защити гражданите си. Празненствата и заряда в Брюксел в новогодишната нощ може да бъдат отменени след нападението в Берлин, съобщи общинската управа. Кметът Иван Майор уточни, че е направена ревизия на мерките за сигурност на коледните базари и са били предприяти, цитирам, малки промени. Европейски лидери увериха, че са взети мерки... Ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, харесайте го, абонирайте се на моя канал и чао!